Beer Busters. Производител на крафт бира от Бургас, който има вече награди зад гърба си. Печелил е приз за най-добра българска крафт бира за 2019 година. Марката им е една от най-разпознаваемите крафт бири в България. Beer Busters е и първата българска пивоварна, която през 2020 година премина изцяло в 100% рециклируеми кенчета. По този начин компанията показа загриженост за околната среда и качеството на живот в България. Здравейте, аз съм Калян, това е Антон. Занимаваме се с това вече от 4 години. Малко се изненадахме, като получихме тази награда, но в същото време се радваме, че има хора, които да ценят това, което правим. Иначе нещата в България се получават, дори и с такъв бутиков продукт, като крафт бирата, така че за напред мисля, че още повече ще се чува за нас.